Водичка. Благодаря. Казвай сега, какво те мъчи? Чувствам се като главата на Ферари. Толкова празна. Извинявай. Какво? Сякаш съм песен на графа. Така невидима. Не чувам, бе. Или като всички други предавания на BTV, толкова ненужна. И когато се опитам да привлека вниманието му, той бяга, сякаш съм грозна. Така е по-добре. Това как те кара да се чувстваш? Не трябва ли да ми кажеш, че съм... Все едно никой не ме слуша и дали е минерална или изворна. Говоря и говоря на една стена. Отсреща няма никой. Дестилирана. Какво би ме посъветвала? Маги. Какво би ме посъветвала? Водичка.